приятели! Сега сме отново с Митко на Майнкрафт. Ще ви покажем какво сме направили за малко време. За отнени поне 30 минути. Половин час след това. Да. Горе-долу половин час, но да не казваме да прекаляваме. Ето го. Да. Чакайте само да си включа звука. Често го бях изключил, че бях на едно место и просто казаха да си го изключа. Така. Така, хора. Готови сме. Имаме звук, имаме всичко. Да. Някои хора ме питаха защо имаш 9 сървайвала. Сега. Единия, който ми работи и е действащ, се казва лед. Ето го, само че аз в момента нямам. Ето че не на екстрим, защото това е за тук. Лед, ето го. Това е IP-то за сървъра. Виждате. Роби, да почваме да го показваме на да, хората, защото има ще почваме. Сега, това не е сървъра, който днес направи, докато то го чаках да излезем. Какво да направиш? За какво толкова се забавя? Знаеш точно за какво, тук не трябва да казвам през хората. Да. Не го валеш. Искам, не ми трябва да вали. Така, малко ще позабавим. Наклона. Тайм. Сет. Какво да направя? 12. Така се ходи. Ето е това. Ние направихме. Тест рум се опитахме. Да. Пострахме се. Малко е това. Тук отгоре ще сложим тестове, ако някой се пита, ще го правим. Тук отгоре ще сложим тестове, само че няма да е точно за сега. В този клип ще направим някаква друга барака. Нищо да видите. Ще направим една къща. Ще направим една къща, която ние с Роби мислихме цял ден. Първо ще направим диамантен блок. Ще направим стъкла също и тя ще е много голям. Колкото един блок ще направим. Добре. Няма ли точно... Няма да е толкова голям като блок, но ще е на няколко етажа. Първоначално ще си опитам и не ми е едно конче. Ей! Няма да има по-малко. Изчакай, той има. Какво? Това. Ако се чудите тук в това какани. Къде ме тира кой? Така. Митко, няма да го махме клипа, какво като говориш, човек? Хора, Митко е срам да говори малко. Тече... Какво ме е срам, бе? Там, че е много бързо да говори. И съм болен за рик. Не, и какво? Защо не съм си махнал мода, бе? Назад ли ходи, бе? Не, много са бавни те конечи. Да ти покажа се. Чакай. Два пъти цъкам. Чакай малко поскачам. Сега хора, къде ще го направим?
скачай, скачай! Браво! Поне добър скача на това. Така хора. Добре знаком. И си къде е те? Така хора. Ето тук. Ние. Чудим се за в момента къде да го направим. Той каза, че знае. Къде е от? Да, аз показвам. Е, тук некъде. Ето. Тази Ага. къща. Зад. Да. Къде ти иде да ми тук? Така. Дай диамантен блок. Първо ще измислим вижте боксата и колкото е голяма. Значи наказане, защото не мога да толкова ще голямо. За сега ще бъдем. Първоначално го издигнах с отземление. Нали ще е тук. Само че ще го направя така, че сигурно е това. Нашата ферма. Толкова ще бъде голямо. От най-накрая да тръгват. Така. Ако не знаете, шиба. Какво става тук? Вали, не спира, бе! Къде пак това, да? Къде го все пак, бе?
И търся. Тършум като... Тършувам. О май гад, верно ли? Аз стък. Ето. Ето това е вече мега гота. Много си го опиша. Да, бе. Тъй. Така, хора. Най-накрая спрям. И сега трябва да направя малко времето, нали, слънчево. Дай да слава това. Може да поле там за ленчуци. Аз ще ги направя. Хора, съжалявам, че ще има толкова малко връщение. Пак на Флуксен. Знам, че ще има толкова малко връщение. Какво се прави, бе? Какво се прави, бе? Простията на Макс, бе. Така. Хора, той лъжи, аз съм на 11, той е на 15. Кой лъжи, бе? Гаден. Ай, там са. На 10, аз съм на 9, той е на 10. Това е 30 класа, аз съм в 1 класа. Съжалявам, че сме толкова малки, но пак. Какво е? Нали правим готини крипове, бе? Абонирайте се, харесвате, бе. Я ви кажа, ние всички играем с Шарл Шпек. Само викат някои хора. Ники Геймс. Какво се прави? Ако не сте чували за един Ники Геймс, да направи за просто... Има ли долу стане хора? Просто гледайте ги, бе! Няма да им се наси. Като не. Аз си гледам. Чупи!
защото бързам. Не, всеки сакат. Не съм така, ми бързам. Анти не сакат. Бързам! Бързам! Ох, мале. Дай да спомня на редица, бе. Другото ще е... Картоф. Патейто. Не, няма да е карот. За какво взех това вместо патейтото е? Къде е патейто? Патейто. Пататор. Предатор. Аре, патейтор. Така ли може да сади с картофа направо? Да, картофа. Ай, то не може човек без картофа. Не, То бе! картофа е Аз ти засажен. казвам само с подправки, с такива. Да. Семена. Да, иначе не мой човек. И другото ще е диня. Само че не помня. Ага. Мелон. Но само да видим. Само хора искам да проверя дали това беше наистина дината. Коколче. Да си направим. Дънята, той ли е? Той е дънята! Той е дънята! Ма как го правиш този, бе? И нали знаеш, че не може да такова. Сланга-ланги, банги, банги. Аз моята градина. Аре да растат. Колко дина. Аре да растат. Да само на кой. Виж колко готино съм го издигнал да не влизат зомбите. Кетапули. Там ще направим една къща, ама няма като моята тъпа идея, а тя е друга. Но тук няма да е този клип. Бия! Засаждай докато може! Засаждай! Нали ти трябва вода, бе? Ей! Кой каза, бе? Ох, бе. Нали са такова? Ей, пеньо. Ей, Кен. Ей, пеньо. Ей, ще ударя въпрос на човеката с Ей, пеньо. Рави, не искаме да бия пред камерата, ма после ще се оправи. Не! Спри клипа да се оправи. Да, беше ми малко по-лек. 17 минути, около много е долу. Ами, какво искаш? Добре, хора. Мисля, че стана доста дълъг клип. И то кемпо ми се прави на кой съм аз. Хора, кажете му, или сте го трепат. Какво ми казва? Какво ми казва? Те в момента Да престанат. Ами, сори, ама те в момента човек не го гледат, защото в момента не го записваме просто. Е, не вики така, знам, че... Какво е, младеж? Какво знаеш, бе? Какво знаеш, бе? Ай, фурнарния, ще те ударя. Фурнар Нюс. Какво е? Fuck you. Тази дупка не ми хареса. Дай да помниш пясък, бе. Абе, да, кой каза, че ще е с пясък? С трева. Тревата е добра, защото е като ми да сърце. За тебе имам полетна пълна стайница, лака и серия. И ще ти дам награда, Лайната са проблеми с изненада. Ела ми прадни. Кене са компютинки, квадратите, задници. Ей, вече няма дупки. Не, аз ще бия. Няма да можеш. Ти ще кажеш. Аз ще кажа. Да. Като кажеш клиповата, паняре. О, затова обичам да снимам с тебе. Това защото в носа ли? Не. Какво? Защото говориш... А? Кажи го да. Защото говориш на бивлици. Ти го то хлип и направо, аз ти казвам. Ми добре ще го кача чай малко тук да направя тревичка да е красиво, бе. Трева, и после да се молим за цветя, Трева, и после да се молим за цветя, Не, не искам.
защитим после много време търси. Кой слагаш, бе? Айде при нещо, бе. Който имам, не знам. Или спири клипа. Абе, кой те гледа? Ама какво прави сега? Само си... Чакай! Сега си Не е правиш. твоя работа. Сега ще виж. Ето. Сега ще виж какво правя. О, виж какво направих! Какво? Виж ли? Е тако. Едно Дърво. дърво. Ми дърво, бе. Сега ще го... Расти, бе! Няма Вземи проблем. това, вземи това. Не може вече, не му трябва вече. Аре, дай лошо. Абе, аз съм катер по лияните, бе. Лияни ли, бе? Тарзан! Чакай. Доста тук. Тарзан! Това какво си това с дърво, бе? Тарзан! Ками, той е Я истински вече не- Тарзан. И аз вече не знам къде е хора. Ааа! Бе, нали си Тарзан, Ти бе? са на 500 метра. И напротив те страхват да слез. Хора, ако искате, кажете на Роби, че къщата стана много... Не Да. къщата, а това е много грозно. Фермата, ле. Покрива, не е фермата, бе, онова, бе, къде го прихме ние. Аха. Е много грозно. Енчантинг рума. Да, Бабе, покрива. Бе, бе, Покрива. какво? Какво е? Какво ми показва тяхното мнение, бе? Това ние сме го правили, бе, да не са го правили те. Да, мама, аз ли направих покрива или ти целе го направих? Ага. Ми даде тази грозна идея. Добре, аз съм ти дал. Ти ми каза, ами такова, я такова, и аз ти казвам, грозно не дей. Ага, аз. Ами ти ми да, аз ти казвам добре. Ау, е, стигнах! Оу, е, окей. Какво ебаш, бе? Я не ебаш. Ау! Чупих крага, момче. О, хелоуинското дърво. Хора, хелоуинското дърво. Айде, спири клипа, бе. Чакай. Чакай само да направим хелоуинското дърво. Абе, какво си сял? Чакай, бе, да направя хелоуинското дърво, бе. Хелоуинското дърво, хора. Това е Хелоуин. Обичам хелоуин. Аз Защото мога плаша Хелоуин. като... Защото плащат като гуд ли, бе? Не, защото аз плаша като луд, защото те не обичат зомбите. Ребешката ми. Не, те не обичат зомбата. И аз са фана зомби. Значи са, беше си. Ми да, ако след това си правя малки зомбита. Не обичат играта, бе. Не мога. Не ми е позволено. Това на 5 годинки ли? Не, Аз съм 25. играта е просто много, много грозна. Хората, които са създали Майнкрафт, не обичат. И хора, хелоуинското дърво е завършено. Гледайте каква красота. Само къде ми лагва с 360. Да. Ами, да, хора. Това е бързо от този шибан клип, който стана мега каченял. Направихме едно хелоуинско дърво, показахме и кастурката, направихме една ферма. Стига ви толкова. Ето. Утре пак ставим, защото утре е понеделник. Само с мен са видите. Тъй че, ай, бай-бай.